Цветан Цветанов е в първите редици на българската политика. Като заместник министър-председател и вътрешен министър, той е от хората, които определят дневния ред в държавата. Обичан или критикуван, Цветанов е сред най-разпознаваемите политици у нас. Но какво не знаем за него? Притежава дипломи от Националната спортна академия и Университета за национално и световно стопанство. Завършва курс по менеджмент в Международната правоохранителна академия Будапеща, Унгария и Розуел, САЩ. Специализира в Secret Service във Вашингтон, Съединените щати. Завършва курсове на ФБР и Департамента за вътрешна сигурност на Съединените щати, както и курсове по противодействие на глобалния тероризъм и международна полицейска дейност и сигурност в Испания и Германия. Започва работа в системата на Министерството на вътрешните работи през 1987, а през 2005 напуска, за да стане заместник кмет на София. През 2006 оглавява ГЕРБ, а днес е заместник-председател на партията. От създаването на ГЕРБ Цветанов винаги ръководи националния предизборен щаб и до момента партията няма загубена изборна битка. След изборите през 2009 става председател на парламентарната група на ГЕРБ. След формиране на правителството на Бойко Борисов става заместник министър-председател и министър на вътрешните работи. С работата си като вътрешен министър той бе в основата на акциите срещу наглите, кокаиновите крале, октопода и килерите. Жертвите във войната по пътищата намаляха наполовина. Тандемът Борисов-Цветанов направи много през годините и за издигането на авторитета на служителите в Министерството на вътрешните работи, както и за подобряване на имиджа на институцията като цяло. Заради работата си Цветанов получава силно международно признание. През 2012 година става почетен член на Италианската асоциация на карабинерите. През годините като министър Цветанов е многократно награждаван от Европол, а през 2014 испанският вътрешен министър му връчва орден Сребърен кръст за борба с трансграничната организирана престъпност. По време на поста му на министър, и казвам го абсолютно съзнателно, в негово лице намерихме един съдружник, един партньор и един приятел. Като вътрешен министър Цветанов утвърждава България като силен партньор в Европа и връща доверието към страната ни. Факт, заради който холандският министър на сигурността Фред Теевен променя позицията си срещу членството на България в Шенгенското пространство. Висока оценка за работата си Цветанов получава и от министъра на вътрешните работи на Германия в периода 2011-2013 година Ханс Петър Фридрих. Einem Schlag hat er und wurde dafür auch in Brüssel gefeiert, einen Ring ausgehoben und 16 Tonnen Rauschgift sichergestellt. Сегашният министър-председател на Франция и бивш вътрешен министър Емануел Валс оцени високо сътрудничеството с България по отношение на организираната престъпност. И това сътрудничество е на много добро равнище, именно поради ангажимента на моя приятел Цветанов. България е направила много усилия в борбата с организираната престъпност, корупцията и защитата на границите. Франция винаги е поддържала позицията, че България трябва да влезе в Шенгенското пространство на два етапа. Паралелно с работата си в изпълнителната власт, Цветан Цветанов успява да изгради и основите на най-стабилната и модерна политическа партия в България. ГЕРБ има своя потенциал. ГЕРБ има своята сила и ГЕРБ е най-голямата политическа партия в последните 8 години. Партия ГЕРБ е печелила местни избори, партия ГЕРБ е печелила европейски избори, президентски и парламентарни. За да се случи това, Цветанов успява да изгради доверие сред хиляди българи и да реализира ангажиментите си. Цветан Цветанов е сред политиците, които успяха да изградят мост между централната и местната власт. Негов личен приоритет през следващите години е реализирането на важните проекти в секторните политики до 2020 година. Цветанов ще работи активно да се продължи битката с престъпността на всички нива. Първите законопроекти, които внесохме за сектора за сигурност, бяха точно от парламентарната група на ГЕРБ. Макар Цветан Цветанов да не е политик просто от 9 до 5, той не забравя семейството си. Заместник-председателят на ГЕРБ обича да прекарва времето си с съпругата Десислава и трите дъщери – малката София, Василена и Гергана. И мечтае за сигурна, стабилна държава.
такава каквато заслужават всички български граждани. Купуването и продаването на гласове е престъпление –